Запис. Давай, нинджа. Хайде, циркач. Нинджа. Давай, давай, газ. Там у нинджа можешь да убей, нинджа. У меня это минус 17, не? Минус боя, эй, бати снега. Чуваша не си заскрежиха. Най-големият суд на месец на 2012 година. Почти не виждам пътя. Това е най-големият суд на 2012. Истина ви, че... Истина ви, човек, това най-студеното. Пулса ми е сигурно 170. Пулса е 116. 116? Не, си, но... 117, да, добре. Виждам бавно. Да, ще е добре, съдържи. Дай да направим на 160. Не го позволява терена. Терена да го снимем. Очилата ми забръзнаха плакати на очилата. Терена е стабилен. Даже да снимаш. Той снима. В момента прави си филм. В момента филм прави. Окей, окей. Хоть я задрастил. Хоть я много экстремен. Внимание. Продолжаем, брат. Продолжаем с уцеляване на предела и Bear Grylls. Bear Grylls. Ето го Bear Grylls. Bear Grylls от село Маково. Току-що един кош теж да ми изкара окото. Много екстремно действието се развива в Родопите. Бута. Ето, тук трябва да минете. Много опасно. Да, много опасно. Отдолу има пропаст. 50 метра пропаст. Отвесна стена. Да, трябва да може да ми екипа. Точно през кутъв колегата. Чакай малко да чистим терена. По-назад, колега. Вероятно е опасно. Наистина много опасно. Изключително опасно. Опасно, опасно. Родопите крият своите тайни. Движението е чисто. Сам. Напред. Паднали дървета, както виждате. Ето го моят човек. Yes. Да не го изгуба. Продължаваме. Продължаваме с тежкия и мъчителен преход. Още една така тупка с ниски паднали клони и много опасно за 18-тия високен състезател. Трябва да се внимава много с клоните, с минусова температура, която е температура... Колеги, за малко да изтърва. Камерата просто ми замръзнаха ръцете. 132. Без да се движим. 132. Не можах да се види. Колегата е много екстрим. Продължаваме екстримите. Крайната цел е село Марково с занимавация 300 метра. Когато се мираме около 600 метра над морска височина в района на Гълбово, Хижи Здравец. И продължаваме напред с екстримите. Крайната цел е да отидем. Предела на снимката му. Почти на привършване. И така продължаваме да се хари сега. Особено аз оператора съм много зле в момента.